Здравей, YouTube! Аз съм Dargaming BG и това е в нашия private сервер с един приятел. Не знам как ще се казва. Ще измислим име. Ако искате да влезете в този private сервер, трябва да направите кандидатура с къща и да снимате тази къща. Може да правите на Creative или на Survival, както вие искате. И трябва да сте над поне 12 години. За да играете тук. Но пак може да ви приемем, ако сте малко по-малки. Така че ако искате да играете тук, елате и се забавлявайте. Ще видим как ще се казва сървъра. Може би ще се казвам така сигурно може да се казва. Не знам. Ще видя как ще се казва. И аз и хостера ще снимаме. И те хора, които ще играят тук, трябва да снимат. Задължително. И много кратък е епизод, клип. И ще почвам на Survival. И добре, това беше всичко от мене. Извинявайте за краткия клип, но само исках да ви информирам за този сервер, за да играте вътре. И ако се съберат 20 човека, и още повече ще го направим. И моля, влизайте, абонирайте се, лайквайте клиповете ми, пишете коментари. И това беше всичко от мен. Аз бях Dargaming BG и до видео.